Смолян. Тук отглеждаме децата си и градим тяхното бъдеще. Тук посрещаме в дух на гостоприемство и винаги с усмивка. Тук работим, живеем и мечтаем заедно. Тук е нашият дом. Тук е нашата история. Избираме да се събуждаме тук, с усмивката на близките хора. Понякога изпращаме тези, които обичаме, с надеждата да ги посрещнем отново. Този път, за да останат у дома. За да създадем заедно едно по-добро, ново време за всички в Смолян. Знаем как. Аз съм Димитър Кацаров. Ще работя с отговорност, честност, грижа и партньорство в името на хората.